Ставаме от студиото с Сашо Диков и сега на къде, Сашо? Сега отиваме към нещо голямо, към нещо много голямо, което е 210 см и не смея да кажа... Новия рекорд. Новия рекорд, толкова е висок, толкова е висок Любо Ганев. А, така е. Да, така че отиваме при него, защото от една страна, както добре знаят нашите хора, станахме европейски шампиони, шампионки за девойки. Да. Но в Румъния, в същото време обаче, за същата възрастова група, нашите юноши до 18 години, които участват тук на европейското първенство, което още продължава, излязоха извън четворката, след като в миналата година, както самия Любо Ганев казва, до 17 години са били втори в Европа. Да. Сега ставаме, отиваме назад. И моето притеснение, разбира се, че е дали няма вероятност и какво ще направим, за да запазим, ако не за първото място, но тази класа, която очевидно има отбора от девойките, трениран от Антонита Зетова, една от нашите големи звезди от близкото минало, какво ще направи федерацията, за да стимулира тия момичета да останат и да поддържат изключително високата класа. Отделно от това, вчера, като говорих с Антонина, тя просто беше бясна. Каза, не ми се говори. Да, нашата работа е свършихме. Айде сега да видим кой, как ще си свърши работа от тук нататък. Държава, фактори, които да. Защото момичетата заслужават, защото си представи на финала, знаеш ли, е приказката, спорта или за много бедни, или за много богати. На финала, представи си, играем с Белгия финал. Да. Най-бедната страна в Европейския съюз, България, играе срещу, може би, най-богата или втора по богатство с Люксембург, Белгия. Слава Богу, бием ги лесно. Само че на полуфинала, суперсилата Италия, в петия гейм, ни води 14 на 10. Играе се до 15. Да, не знам. И какво и ние успяваме? И ние успяваме да отстраним Италия и да спечелим матча. Това при, което, да. При което... Чакайте, дали, дайте се, Любо Ганев, дали го има в това този отрязък, какво е правил на този матч или за друго ще стане дума. Това е моето мнение, това, че като ръководител на федерация, каквото дава държавата, така. Трябва да целуваш ръка, но това няма как да бъде достатъчно, особено ако си поставиш високи цели. Така. Така че работа на всеки един ръководител, на всяка една федерация, на всеки един клуб дори, нали, освен това, което дава държавата, ти трябва да се опиташ поне още толкова да се намериш, защото иначе държавата няма как да мисли за всичко. Знаеш, има много повече неща. Има пенсионери, има здравеопазване, има образование. Нали? Спорта е не случайно и като дават министрите спорта, министър на спорта го съобщават един от последните. Мисля, че последния или последния или предпоследен. Нали? Така че аз съм много благодарен на това, което прави държавата. Нали? Осъзнавам, че не е лесно. Затова ние се опитваме като федерация да си привличаме партньори. Аз затова казвам партньори, а не спонсор, защото спонсор е когато някой ти дава нещо, а ти не му даваш нищо. Напротив, ние търсиме партньори. Това са фирми, институции, с които да могат да асоциират техните продукти или техния бранд с продукта волейбол. Ние затова искаме да направим от волейбола продукт, нали? Не само при мъжете и жените, но и при подрастващите, защото знаеме, че тежко е, нали? Съответно, ние като федерация трябва да подсигнем възможно най-добрите условия, които се участват всички отбори. И хубавото и лошото е при нас е, че България има 10 отбора, мъже, жени и по 4 отбора в подрастващи. И от тези 10 отбора всяка година между 6 и 8 имат състезания и те се класират на основните състезания. Тоест има обикновено квалификация. Печелиме квалификация, в същото година играеш или европейско, или съответно световно. Само че ми кажи, ето сега, за тия момичета, кажи ми какво ще направите, за да така да тяхната класа, ари да не останат първи, ама тройка, четворка, нещо такова. Защото Антонина Зетова, треньорката им, беше много ядоса, като се обадих завчера.
Та, какво ще направят, а? Какво ще направят? Това е. Това е наистина, защото ние сме в безкрайно по-лоши условия от всяка една гледна точка и най-вече като пари с Турция, Полша, Италия и така нататък, но бием ги. И да на момичетата, защото много заслужават. Трябва стимули. Хубаво е, че Радев, потупване по рамото, властта такава, ама с потупване по рамото, само спорт, както добре знаем, не се прави. И така, сега другото, това е България, Белгия, видиш, 2 на 0, да. 3 на 0 ги бием, но голямата драма, всъщност финала преди финала с Италия, пак ти казвам. Това е изумително, пети гейм, 14 на 10. И биеш. Да. Аферим на момичетата. Но отиваме към днешната драма, която днешна драма може би ще има, предполагам, доста по-сериозно значение не само за ДПС, но и за целия ни политически живот, защото днес ДПС премина от думи към действия. ДПС, имам предвид, ДПС Доган. Първо, те имаха събиране в някогашния хотел Шератон. Да. Са се събрали представители от цяла България на ДПС Доган. Забранено за, както се казва, на времето за ученици, но добре, този филм беше забранен за журналисти. След което обаче, оттам тръгват... Шествие по Стамбулийски. То не е много. То е... 200-300 метра, да, според мен, толкова, да, не повече централата на ДПС от някогашния Шератон. Ние скоро показахме кадри от централата на ДПС, което е оградена с ленти, че е в ремонт. Оказва, че в ремонт била от години, обаче, не аз по от години, от сумата и време. До 1 юли е трябвало да приключи. Така. Обаче какво откриват там, вече откриват, че кабинета на господин Доган, наскоро ремонтиран, е разбит, ограбен, документацията на партията иззета и господин Джевдет Чакъров се чуди и се мае. Какво? А там се е съхранявала документацията и историята на партията. Така, Сашо. Това вече, да, това вече според мен е така сериозно. Да видим кадрите, колеги. Аз не мога да кажа какво гледаме. Кабинета на Доган. Това било кабинет. Да, Еми. ДПС без Певски. Но да, интересно е, че продължава войната и за така, както се казва, администрирането на сайта на ДПС, ДПС.бг, да, от едната другата страна, последно време на няколко пъти, след като минава, сега май, че пак ДПС Певски го ръководи, защото материалите са повече на почти изцяло на хора от ДПС Доган, които там Халил Латиф на компания. Мисля, че словото трябва... го има на Ахмед Доган, го има. Друго нещо имаше някакъв материал, но от 23-та година. Да. Така че... Обаче, иначе... днес, преди да завършим, искам да ти кажа, че сега на финала ще излъчим и материала, който са заснели колегите пред сградата на ДПС. Там е интересно също. Ако имаш още нещо да кажеш. До вечера в кълбоя, ние не го ли сложихме? Рилския кълбой, да, който ни гостува наскоро, сега пак ни гостува, защото във вторник беше на среща с двама министри. Това е човека с най-голямото планинско стадо в целия Европейски съюз. Да, да, 2000 предния път говори за него. Да, да. Невероятна история, супер някакъв, супер безумие, което продължава. Кирил Вътев е бесен и той ще гостува до вечера на живо, защото това са безумия някакви, безумия, които касаят
хляба и в случая месото, образно казано, хляба, защото още по-голямо безумие с водата. Аз разбирам, че си сега, безспорно, тема номер едно са пожарите и драмите с тия пожари. Тя водата и тя приключва вече. Да, на много места няма. Така че... Предлагам ти сега да видим репортажа, да ти благодаря и да ти пожелая успех до вечера. И аз благодаря. Говоря от името на целия актив, близо 500 човека, които са дошли от цялата страна, от всички структури, които, нали, предложиха да проведем тази среща. След това се направи организация от страна на организационния заместник-председател. Това да бъде сторено чрез областните председатели. И това, което съм упълномощен от целия актив от 500 човека да ви кажа, е, че изцяло този актив застава зад призива на доктор Ахмед Доган за оставката на Делян Пеевски и посочените хора в неговото обращение. Всички застанали. Има го в обращението на почетния председател доктор Ахмед Доган. Всички призоваха за ДПС без Пеевски. Другото, което искам да ви кажа, второто, е много важно. Всички от целия актив категорично няма са решени и решими да не се допусни каквото и да е етническо напрежение в страната. ДПС е в основата на етническия модел, заедно с демократичната общност. ДПС е за етническия мир и решимостта на всичките 500 човека е третото, което искам да ви съобща, че няма да се позволи да има подмяна в партията. ДПС е в оздравителен процес. ДПС ще върне ценностната система, съдържателността си, функционирането си, нормалността. Те бъде обсъдено за Централен съвет. Ще има и други срещи, и с младежите, и с актива основния. Имаше ремонтни дейности в централата и ние работихме, защото работното място на председателя на партията, на заместник председателите, на председателя на контролната комисия, на служителите, на счетоводството, на архива и на всички е в централата на Движение за права и свободи. И най-безцеремонно всички бяха принудени да излязат от централата. Ние няма къде да посрещаме нашите структури, нашите колеги, при положение, че се прави ремонт само на последните два етажа. В останалите етажи ремонта е приключил. Това, което ние знаем. Знаете ли, че сървъра на партията е изключен? Не работи. Няма комуникация между структурите. Имейлите не работят. Вие как се срещате тогава? Какво смятате, че се е случило тогава? На този въпрос трябва да отговорят компетентните лица, които са затворили тази централа. Кой са те? Кой ви спря достъпа? Достъпа е спрян от IT специалисти, тъй като нашия колега, който отговаряше за тази дейност, каза, че сървъра и целият архив е прехвърлен към друга фирма. Аз не съм запознат с... Тъй като не съм виждал нито договорите, нито който ги е сключвал и така нататък. Идваме точно поради тази причина да влезем, да разберем какво се случва. Чакаме всеки момент и компетентните органи. Да, моля ви се. Моля ви се. Полиция! А другия председател, който в момента не е тук и не влиза, той ще има ли достъп? Разбира се, че ще има. Всеки има достъп. Всеки би следвал да има достъп. Всеки ще има достъп. А той ли ви отне вашия достъп? Ще разберем това в последствие. ДПС! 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 От това, което видях, колегите и аз сме безкрайно много, как да ви кажа,
потресени. От извършеното, това, което е видяхте, като на фотка. Какво е то? Какво всичко е изнесено, всички кабинети са празни и най-важното, кабинета на почетния председател доктор Ахмед Доган е буквално изтървушен. Цялата документация, където до сега се съхранявала документация, история на партията ни, няма и никъде, ние виждаме никъде. Това е много притеснително и ще се прецени от тук нататък дали да се дооформят, трябва да функционира. Искам да ви кажа, че централата ще бъде отворена, ние не я окупираме днес. За всички, които имат достъп, тя ще бъде отворена. Ремонта в кабинета на доктор Ахмед Доган беше скоро направен, беше освежен. Всичко е изтървушено. Още веднъж повтарям, документацията, историята на ДПС я няма в кабинета на доктор Ахмед Доган. Нека компетентните органи да се произнесат, ние няма какво да кажем повече. ДПС! В момента, господин Чак,